Здрасти. Здрасти, ти как си? Аз съм добре, а ти как си? И аз съм добре. Ти българин ли си? Българин сме. А паспорт имаш ли? Всичко имам, документи, всичко имам, паспорт, всичко имам. Къде ти е паспорт? Тук на ме видят. А къде спиш? Тук. А какво ядеш? Нищо. Там тук намера. А какво работиш? Ако има работа, работа, ако няма. Жена имал ли си или? Не. Деца? Колко години си? Па не знаеш колко години си, нали паспорта ти пише? Ясно. Динамо ближи. А? Динамо ближи. Динамо. Знаеш ли, че те снимат в YouTube много и си известна личност там, знаеш? А? Ако искаш, мога да те покажа. Кажи. Има бе, имаш няколко снимки, някой те снима. Кой те снима тук от момчета? Много. Много. И за по една живееш цигара, тук, бе? какво им кажеш той? А? Учил ли Къде си? живееш тук? М? Къде живееш тук? Там, тук. Учил ли си нещо или? Да. Какво? Училището уча. Ама не можеш да пишеш иначе, сигурно не. Не можеш да смяташ. Трудна работа. Майка, баща, нещо. Имаш ли? Къде си? Не съм роден тук, Бургас съм. А ти от Бургас си дошъл тук. Защото тук е по-добре. За живее. Че от Бургас по-хубаво. Ама тук. Тук е по-спокойно. А лятото влизаш ли в морето да се къпеш или не? Кога? Нощем само. От кога не си се къпал иначе? Ама аз съм къпа, не съм мръсен. Аз не казвам, че си мръсен. Аз те питам от кога не си се къпал. Да съм казал такова нещо. Къпък съм. Къпал си. Добре. Еми, ако искаш, мога да ти направя пак някой интервю по някакво време. Добре, кажи чао. Чао. Ай.